breve. Тези запълни няма да ги режа, за да има сянка през лято. Много е приятно тук. Излязах вече на самата пътечка. Долна част на Лешоядите. Малко преди вилна зона. Тук има една отбивка, по която разчиствах. И вече е готова да се направи някой ден цялата Лешоядите отгоре. И насам. Е, отбивка към долна част на Бялата вода. То всъщност там е финала. На Бялата вода. Ето е, течката. Сам. Не сам. А сега да тествам пътечката. Почистена, прекрасна. О, да. И готенко. Няма да увеличавам много, да не изтърва отбивката. Ето. Дръвчето, дето рязах сега, ще
стигна в нея зона. Ето го. Е, добре. Готинко. И тук кръсталата големия дето изчистих. Ето пак си мама. Каквото беше. Нещо още няма за сега. Спокое. Хайде, чао. Малко навалям, защото не се знае кой ще изкочи от завоя. Яки гледки, о да! Здрасти! Малко тренировчица за баланс.
Да? Поема пак по свръзката между бялата вода и лешоягите, само че от долу нагоре съм сега. Днеска ще правя един друг маршрут, където го чувствах сега и тази свръзка. Сега съм вече на лешоягите. И нагоре предстои не малко катерене. Ама няма начин, като искам да спуста по асфалта, понеже няма лифт все още. Пъкто какво интересно, по-забавно с дивите пътечки гори. Ето да видите къде съм се стигнал. Малко ще каза в горичката, откъде е приятел. Ето къде съм. Тази пътечка, лишнявите, никога не съм я изкачвал. Дори и само пеш. Винаги съм я пускал сам или с приятели. Естествено, много хубава пътечка. Страхотна. И сега ми е пак интересно. Макар и на собствен ход нагоре, ми е хубавичко тук в тая природка хубава. Много приятно място. Лежа в този склон, като реши да наблегна на карането, обаче явно няма да е само каране. Няма начин. Трябва да се разчиства, когато трябва. Обаче точно можа да го щупа. И отдолу ще се минава. Става.
Тук е рая, раят. Понеже се провалиха плановете да карам една пътека зад Карандила и да улите, пуснах се сега от Драфкова чушма българка и сега съм на Абанска пътечка. Не ми достигна времето да карам на другото място, то там е доста дългичко и ще отнеме много време. И затова сега инцидентно съм тук. Я доста време не съм я карал Абланска. Пясъче!
Така, това тук. Вечно зелено и през зимата тая тревала вляво, която беше, е зелена. Голяма красота. Кеф. Айде, финално сега скопче тук. Я! Ху! Страхотно, биби! Доста намаляла водата тук. Тук е бъл последния път. Забавничко, приключеници.
Е, който не стабилен на колелото, така бута през реката. Горе, Черковното. Също направо и леко в дясно. Много добра пътечка, черен път пътечка. Най-добре да се скачиш почти до Бяла. Той е доста преди Бяла всъщност. И там в ляво има един черен път. Преди еските, преди третия чучур, чешмата, горе. Всъщност, не, там е първият чучур. Третия е в началото, малко след язовира. На първият чучур, горе, малко преди него, е отбивката за този черен път, тук надолу дето е. Не, не стърчат много на пътя тук. Напред е към Черковното, надясно е и нагоре в зоната, която ще ходя аз. Та красота, голяма красота тук е. Да, тук е стръмното, дето го правях един път. Сега, днеска задачата е от тук нататък. От тая отбивка, където дойдох, надясно и направо. Беше ми нужно да проуча и това е горски път. Ето тук в началото, където съм. Да, то се отива чак до горе на Чентоловската хижичка на ловджиите. Там зад нея има един път. То се е той. Мистиката беше проучвател на обсозето. Това исках да разбера. Някой ден ще го кажа. Това се маршрут. Това беше от мен за вас. Бъдете здрави и всичко най-добро!
рюкзачката е в раничката, но което мога на ръка, всичко го правя на ръка. Браво, изчистено. Много добре. Последно, когато идвах тук, то беше преди много време. Беше направо джунгла, тук джунгла. Едва се виждаше чешмата, пейката с камейката. Всичко цялата зона тук. Страхотно. Браво на хората, които се свършили страхотна, чудесна работа. Много работа. Скоростното пътченце. О, да! Здравейте! Добър ден! Здравейте! Хей, сладур! Оли! Айде, ла тук, ла! Айде! Айде бе! Дилай нататък, айде! Айде! От Черковното
там горна част на бялото, което сега ще ще да се спусна. Ти блъска тода! Не, нищо. Добре. Намалям, защото кучета излизат на пътя някой път. Сега бързам се. За разнообразие ще се спусна тук по черния път, стръмния надолу.
Няма да поемам по тая пътека. Ляво. Яха! Обикновено спускам по нормалната пътека, класическата през корените, естествено малко ще дойде. Но аз ще направя друго. Не се скачах на друго място. И това си е нормално. Поредна на класическата. Много ме кефе тая пътечка. По ръбченцето. Сега към мен е лото. Само че тук няма да се спирам. Си минавам. И финално спускане към Сливен. Долна част на Хамамбаир. Е, ония купчини, дето са в ляво. Сега ще мина през тях. Ами, е много странно и много е гадно, особено, да? Не беше. Ха! Беше кеф.